Здравейте, ние сме Стени ТВ и сме нови блогъри. Днес ще разберете повече за нас. Ние ще отговорим на 23 най-често задавани въпроси. Първият въпрос е как се казваш? Казвам се Станислав. Аз се казвам Нини. Втори въпрос: на колко години си? На 14 години. Аз съм на 12 години. Трети въпрос е коя зодия си? Аз съм зодия Лъв. И аз също. Четвърти въпрос: какво е твоето хоби? Обичам да спортувам. Аз обичам да пея. Пети въпрос е кой е любимият ти филм? Аз нямам определен любим филм. Моят любим филм е Титаник. Стар, ама хубав. Шести въпрос: имаш ли брат или сестра? Имам и двата ти. Аз нямам нито брат, нито сестра. Седмият въпрос е имаш ли домашен любимец? Преди имах, но сега нямам. Сега и аз нямам. Осмият въпрос: какъв е любимият ти цвят? Син. И на мен също. Деветият въпрос е кой е любимият ти предмет в училище? Нямам такъв. Аз имам рисуване и музика. Десети въпрос: в кой град живееш? Перник. И аз също. Какво мислиш за приятелството? То може да е. И хубаво и лошо. Да. 12 въпрос: какво мислиш за любовта? Тя е много хубаво нещо. Да, най-прекрасното нещо. 13 въпрос е обичаш ли да ходиш на училище? Това ми е любимата част от деня. Най-любимата част от деня. 14 въпрос: обичаш ли да мечтаеш? Много обичам да мечтая. Да. 15 въпрос е смяташ ли мечтите си за изпълними? Да. И аз мисля, че моите мечти са напълно изпълними. 16 въпрос: обичаш ли животните и малките деца? Обожавам ги. И аз също. 17 въпрос: обичаш ли да си похапваш? Да. Да, много. 18 въпрос: какво мислиш за досадниците? Досадни са! Много. Какъв е рингтонът ти на Eminem Survival, новата му песен? Моя рингтон е Payphone на Maroon 5. 20 въпрос: любимо цвете? Любимото ми цвете киче. Моето любимо цвете е роза. 21 въпрос: любима песен Slow Down на Селена Гомес. 22 въпрос: учиш ли чужд език? Да. Да, английски. 23 въпрос е в какво настроение си в момента? Горе-долу. Добро. Бива. Това беше от нас. Чао! Да,